Здравейте хора, в края на миналата година аз се здобих с моя първи дрон, това е DJI Mavic Air 2. Преди да го взема, както много хора аз бях изпълнен с колебания, на какъв точно модел да се спра, в това видео искам да ви помогна, ако и вие сте в това положение. Така се случи, че в момент в който аз си взех Средния клас на потребителските дронове на DJI, два мои приятели, Пешо и Димо пък също притежават високия и ниския клас на същата серия. Това ще ни даде уникалната възможност да направим едно сравнение и ще помогне на тези от вас, които също като мен изпитват колебания преди покупката на първия си дрон. Това видео е направено със съдействието на Ion Computer за вашето място за избор на хардвер и геймерска периферия, Разбира се с за отстъпка Androvlog. Нека започнем с цената. Моя дрон DJI Mavic Air 2 върви на цени от около 1500-1600 лева в варианта, в който аз го имам с една батерия. Fly More -то, което включва три батерии, чантичка, хъбза за едновременно зареждане на батериите и всякакви други джаджи, вече качва цената на около 2000 лева. Това го поставя точно посредата като ценови клас между DJI Mini 2, най-малкото дронче от трите, то върви за около 900 лева във варианта с една батерия и около 1200 лева във варианта Fly More Combo, какъвто притежава Димо. И накрая най-големият и като размер Mavic 2 Pro струва около 3000 лева с една батерия, а самото Fly More Combo се продава отделно за около 700 лева. Едно бързо уточнение. Към днешна дата тези модели се продават и са актуални, въпреки че излязоха и още по-нови. Например Mavic 3 Pro и Mavic Air 2S, които няма да разглеждаме в този клип. Ще започна с общите неща между трите дрона. На първо място очевидната истина, че и трите са творени на водещия производител в света DJI. И трите имат сходна форма и вече добре изпитана анатомия. Например, разпъването на рамената става по идентичен начин предните се дават директно напред, докато задните се извиват първо надолу. Външният им вид е толкова сходен, че наистина приличат на един и същ модел с различни размери. Mavic Air 2 и Mini 2 имат дистанционни управления, които изглеждат идентично. Те са доста удобни за хващане, телефона се закрепя отгоре и имат интегрирани антени. За някои хора големия размер може да се счете за недостатък, но на мен лично ми е удобно. Mavic Pro 2 има по-различно дистанционно, което е по-малко като размери. Има външни антени и собствено дисплейче, на което се изписват данни за полета, като височина, скорост и така нататък. А също и телефона е с долен монтаж. Друга интересна за споменаване разлика е, че дистанционното на Mavic Pro 2 има отделни бутони за запис на видео и за снимки, докато при другите два копчето е само едно и трябва да изберете предварително режима. И трите дрона са от поколението, чието батерии вече са доста напреднали като технология и могат да издържат близо 30 минути полет. На хартия дори е малко над 30 минути, но тъй като човек винаги гледа да е предпазлив и да не си изхъбява последните 20% от батерията, реалистично може да хвърчите около 20-25 минути, което пак е супер много в сравнение с предишните модели. Тук батериите на Mavic Air 2 и на Mavic 2 Pro си приличат повече и двете се поставят по един и същи начин на гърба на дрона. И двете имат горен бутон с индикатори, които показват колко е заредена батерията. При мини-2 батерията няма бутони и индикатори. Тя се поставя чрез вратичка в задната част на дрона. Веднъж поставяне на самия дрон има бутон за включване, чрез който може да видите индикаторите за нивото на батерията. Такива индикатори има и в Хъба за зареждане на батериите. И трите дрона имат GPS, и трите дрона имат много голям обхват в километри от мястото, където се намирате. С ползване на европейския радиостандарт трябва теоретично да може да летим на 6 км с американския стандарт на до 10 км, което е невероятно, като си помислите, това е все едно да си седя в люлин и да мога да снимам неща, които се случат с центъра на София. В действителност, точно тези цифри са валидни при Идеални условия, т.е. ако се намирате на едно равно поле без никакви смущения, прегради и така нататък. В реалния свят обхвата е едно от нещата, които може да варират в най-широки граници от всичките спецификации на дроновете. Например, извън града съм се отдалечавал на максимум около 3-3, км, а в града, където има страшно много смущения, понякога съм губил сигнал и на 300 км метро дистанционното. Добрата новина е, че ако изгуби сигнал, дрона сам се връща и скоро пак влиза в обхват. Първото ми най-силно впечатление и изненада от дрона беше колко стабилно изглежда картината заснета от него и това въжи и за трите модела, дори за най-малкия DJI Mini 2. Ако оставите дрона на едно място във въздуха, буквално по нищо не може да предположите, че това са кадри заснети от машина, която в този момент се бори едновременно с гравитацията и с силния вятър. Камерата изглежда така, сякаш е закована и снимата от балкона на някоя висока сграда толкова е неподвижна. А гледайки го отдолу, виждам, че дрон всъщност а, не е неподвижен. Той постоянно се мести заради вятъра най-малкото. Така че това за мен е едно много впечатляващо постижение на технологията. И трите дрона могат да снимат 4K видео което е основната причина да си взема дрон. И тук вече ще започна с различията. Макар и трите да снимат 4К, кадрите не са еднакви. Основната разлика идва от сензора. Mavic 2 Pro има най-големият 1-инчов сензор. Mavic Air 2 има сензор с размер 1,2 инч, т.е. два пъти по-малък. И минито има една 2,3 втора, ако това изобщо е цифра, инча размер на сензора, с две думи още по-малък. По-големият сензор естествено е по-качествен и това се вижда най-вече при условия различни от идеалните. При по низка осветеност, колкото по-малък е сензора, толкова повече шум започва да се появява в изображението. Затова при снимане на залез или нощни снимки, дронът на Pesho Mavic 2 Pro определено би имал предимство. Но в крайна сметка за това има такава разлика в цената, затова има хора, които като цяло инвестират пари в камери с по-голям сензор, точно защото при по-трудни условия тогава се отплаща по-хубавата камера. В ясен слънчев ден обаче и трите камери снимат толкова добре, че е трудно да се направи разлика. Което само по себе си пак е впечатляващо. Едно уникално качество на моя дрон, Mavic Air 2, е, че може да снима. 4K 60 кадъра в секунда, не само 30. Това разбира се е възможно заради по-малкия сензор, съответно по-малък поток от информация протича към компютъра. 60 кадра кадъра за секунда е режим, който за момента не съм ползвал още, но може да се окаже от полза, ако се снима нещо, което в последствие искате да го направите на забавен каданс. Уникалното качество на Mavic 2 Pro е, че в неговият обектив има промени в отвор на блендата от 2,8 до F11, което му дава възможност за по-добро по балансиране на светлината, докато двата по-низки модела имат фиксирана апертура от 2,8. И уникалното предимство на Mini 2 е теглото му от 249 грама. То умишлено е направено да е под 250 грама, защото така избягва повечето регулации в света. Аз не мога да ви дам правни съвети. Затова, ако летите, особено в чужбина, трябва предварително да се запознаете добре с законите във връзка с дроновете. Но има много места, особено в големите градове, в чужбина, където а, всъщност ви е забранено и мини двойката е единствения дрон, който може да карате, просто защото той пада под регулациите. И трите дона имат три режима на пилотиране. Нормален режим, спортен режим и синематика режим. Последният разбира се е най-бавен и плавен. Поведението, скоростта и обхвата на дроновете, както казах, е много сходен. И трите дрона имат автоматични маневри, които могат да правят и да снимат при зададен обект. Няма да ги изреждам една по една всичките маневри, но добър пример е орбитата, при която дрона се върти около маркиран обект. Има и режим, при който дрона се издига автоматично под ъгъл и се отдалечава и така нататък. Основната разлика между най-малкия модел Mini 2 и останите е, че той няма следящ режим. Това е когато маркирате обекта и дрона сам го следва. Mavic Air 2 и Mavic 2 Pro могат да проследяват човек, колело, кола, в това отношение все още има какво да се желае. Дроновете лесно губят мишената, така да се каже. Снимането на кола в движение също е трудна задача, защото ако вдигнете над 40 км в час, дрона вече почва да изостава. Една от големите разлики, която е особено осъзнаема при минито е броя на сензорите. Моят дрон Mavic Air 2 има два сензора отпред, два сензора отзад и сензор за височината отдолу. Тези сензори виждат препятствията пред вас и автоматично спират или ги избягват, така че предпазват дрона от удар. Mavic 2 Pro е най-обкичен с сензори. Той има в добавка странични сензори. Те са доста полезни, защото често пъти се лети странично. Например, когато правиме орбита и сме при ниска височина, тези сензори биха ни спасили от това да се ударим странично в някакъв обект. Mavic 2 Pro има и горен сензор, подобен на този отдолу, който е за измерване на височината. Това би било полезно, ако летим в затворено помещение, тунел или под короните на дърветата, изобщо навсякъде, където има и таван. Мини двойката е най-лишена от към сензори. Общо взето дрончето разполага само с долни за изнерване на височината. Това, което отпред първоначално помислих за сензори, се оказаха просто вентилационни отвори. Тоест, Димо трябва да е много внимателен като пилотира, защото няма какво да го предпази да се вреже в някакъв обект. Аз, например, на един от първите си полети, когато решихме да снимаме колата в движение, връщайки се от участие, за малко ще да преживея първия си инцидент. Един момент изгубих връзка и това се случи точно докато летяхме към тази топола дрона беше в автоматичен следящ режим, т.е. аз не го управлявах. На тези спиращи дъха кадри се вижда как се заковава на сантиметри от дървото, абсолютно самостоятелно, благодарение на предните сензори. Сензорите могат да се изключат, ако умишлено желаете да се доближите до някакъв обект, но трябва, разбира се, да сте внимателни. Те също така не работят в спортен режим. Нещата, които казах дотук, съвсем не изчерпват всичко, което може да се каже по темата, но не това е целта. Исках да ви покажа някои от най-важните характеристики на трите модела, не да задълбавам във всяка една малка функция, която те имат. Съвсем набързо ще кажа, че в момента. Доста добра оферта е също дронът Mavic Air 2 s Разликата с моя е, че има сензор с размер 1 инч, който го доближава до Mavic 2 Pro и има два допълнителни предни сензора. И също така ползва около Sync3.0, което му дава още по-стабилна връзка. Цената обаче е по-висока. Mavic Air 2 s е около 1800-2000 лева в варианта с една батерия и около 2500-2600 с комбото. Това видео мислех да включа и съвети за това как да летим и снимаме с дрон, обаче няма как да ни стигне времето. Затова пишете, коментирайте дали искате такова видео. Аз с удоволствие бих споделил опита си с вас. Благодарности на Димо и Пешо, които ми помогнаха за това видео, като предоставиха дроновете си. И на Виктор, който ни прави компания през цялото време. Също така, линкове към трите дрона ще намерите в описанието. А с вас ще се видим отново скоро. Чао, чао!